Ще започна с точка B7, тъй като обещахме, а обещанията трябва да се спазват. Тя е проект на решение за безвъзмездно предоставяне за управление на имот публична държавна собственост на Министерството на образованието и науката за нуждите на Националната професионална гимназия по горско стопанство Христо Ботев, град Велинград. Уважаеми господин премиер, дами и господа министри, в резултат от приемането на акта на Министерски съвет, визираният имот, за който споменахте, който е спаднал необходим за нуждите на Агенция пътна инфраструктура, използван към момента от областно пътно управление, ще се предостави за нуждите на професионалната гимназия по горско стопанство град Велинград, една от двете гимназии по горско стопанство, заедно с тази в Тетевен, за да може да се ползва за пансион за съответно учащите се деца в нея от страната. Повтарям, отпаднала необходимостта на областно пътно управление. Запазваме само 4 помещения. Останалата част е прехвърлена на Министерството на образованието, което ще осигури средства, предполагам, за преждането в необходимият вид за нормалните условия за прибиване на децата в нея. 800 квадратни метра е цялата площ на сграда, която предоставяме, поискане на кмета е. Така че мисля, че това, което ви обещахте, днешния так го реализираме. Добре, относно пандемията, проведохме заседание ежедневното с щаба. Виждате, че в световен мащаб много по-развити държави от нас продължават да се лута света и няма решение, което да можем да изпълним всички заедно. Мелбърн го затвориха, Съединените щати излизат от Световната здравна организация, Белград приложиха мерки, виждате как реагират хората на тях. Ние в България считаме, че като развита демокрация хората могат, когато са добре информирани, а по тази тема мисля, че с помощта на медиите няма неинформиран човек. Много са интересни, особено нашите колеги в дясно, когато казват, че трябва да затваряме и да отново да приведеме градовете в карантина. Всеки от нас е информиран, че дезинфекцията, носенето на маска и дистанцията са единственото, което предпазва от заболяване. И ние действително, като демократи, сме дали този избор на хората. Какво излиза? Че ако има заповед и диктат, ще изпълняваме. А когато знаеме всичко това, без заповед няма да го изпълняваме. Защо е нужна заповедта? За да кажат, че някой ги затваря. Да им запуши устата. Дали да отидеш на матч, дали да отидеш на бар, дали да отидеш на ресторант, на театър, на кино, е избор на всеки един човек. Знае за риск. Необходимо ли е с заповед отново да се затваря? Това влияе ли добре на психиката, на здравето? Като спреш на магистралата, отидеш и заредиш автомобил, какво ти пречи да си сложиш маската, докато си вътре в бензиностанция? Ако има заповед да не пътуваш, за да има кого да псуваш, образно казано, значи това е добре. А когато трябва да всеки един от нас да полага необходимите мерки, вече демокрацията ни е в повече. Аз не знам да сме задължили някой нито да ходи на бар, нито на матч, нито на каквото и да е мероприятие. Същите тези, които казваха, че маските са да им запушим устата, сега казват, що не затварят. Да, в Мелбърн го приложиха. Не считам, че е правилно. Считам, че осъзнато, с ясното виждане какъв е проблема, трябва да се прави. Заповедта се пише за минути и се затваря всичко. Актуализираните планове за приходите, актуализираните, казвам, върват с добри темпове
И в същото време кризата ще настане до година. Истинската криза. Края на тази година, началото на другата. Световната икономика по никакъв начин не се възстановява. Вчера с италианския колега на Захариев надълго и на широко говори. Италия е седмата икономика в света, мисля, ако... Нищо не подсказва, че сме преодолели им от медицинска гледна точка. Да не говорим за финансово-икономическа. И вместо да търсиме максимална консолидация в държавата, аз дори се учудвам на тези колеги от опозицията, които така самоуверено критикуват и считат, че ще справят по-добре. Точно обратното. В тази ситуация всяка нация сама за себе си трябва да бъде много мобилизирана. И политическата класа трябва да дава този тон. Тежките времена предстоят. Някой ще каже, ама като предстоят, що не ни затвориш пак? Защото пълен ми е профила с такива писания. Само, че забравиха, че само преди един месец ние си говорихме за цели сектори в стопански живот, които фалират. Мярката на 60 на 40 с новия дизайн работи в пълни обороти и сега подпомагаме. С не кредити, както казват наши колеги от опозицията. Грантове. Безвъзмездни пари. И го правиме много внимателно, защото тези безвъзмездни пари не извират от никъде. Когато Италия е в такъв колапс, понеже вчера сме го говорили, преди две седмици беше немския колега на Захариева тук. Тези държави имат също своите проблеми. И първо ще искат да ги решат за тяхната икономика, за техните хора, за собствените си народи. И разбира се, ако могат да помогнат на другите, да. Нищо не дава тази увереност. Мелбърн до вчера ни беше даван пример като един от най-добрите градове за живеене. Нали? И го затвориха за 6 седмици, за месец и половина. Представете си, днес като издадем заповед, за месец и половина всички се прибират къщи. Това, което колегите в Мелбърн направиха. Трябва ли бе, българин, ние не можем ли да се пазиме, за да не спреме? И с заповеди ли това трябва да се постига? Сутринта слушах колегата Москов, той забрал, че бил министър 3 години близо. Да имало заповед. Да стиснем хората пак в тях. Считам, че не е редно. И вие всички в секторите, за които отговаряте, обяснявайте. Това е най-лесно да затваряме. Трудното е да се научиме да живееме, че този вирус е между нас, че трябва да се пазиме, но да не спираме да работиме. Да живееме и включително и да почиват и да се веселят тези, които искат. Няма да издържат системите, финансовите, социалните, месеци наред, ако се върви с 60 на 40, 80 на 20 и да няма приходи. Тогава се разпадне държавността. Като не останат пари за пенсии, за заплати, за основните сектори. Така че молбата ми е нека да покажем, че демокрацията не е само права и отговорност. Ако е със заповед и е фашизъм, окей, съгласни сме. Ако трябва обаче сами да си го изпълняваме, не, тогава ни е сложно. Що ни е сложно? На кой не му е ясно, че 2 метра трябва да пази дистанция? Че непрекъснато трябва да се дезинфекцира. Дезинфектанти има, препарати, колкото щеш. Двойно увеличихме пътеката за COVID-19. Си речи, пари се дават без да се получават в хазната. Ние не само, че сме отрязали никой разход. Увеличили сме разходите в условията. Така че
Благодаря на медиите, благодаря за това, че вие помагате много и в този ред на мисли това, което показвате, дава реална представа за всички какво се случва по света. Действително много ви благодаря.